Добре дошли в YouTube канала на Bitcoin BG, официален представител на Bitbox Ledger и CryptoTax за България. В това видео ще ви демонстрираме цялата процедура по първоначална настройка на хардуерен портфейл Bitbox 2. Тя е доста опростена за разлика от конкурентни продукти. Конфигурацията отнема няколко минути, след което вече можете да използвате своя хардуерен портфейл за транзакции. Във видеото ще ви покажем и няколко допълнителни опции, от които ви препоръчваме да се възползвате. Да започваме! Настройката на вашия Bitbox задължително започва с инсталирането на приложението Bitbox App. Препоръчваме ви първоначалната инсталация задължително да става на компютър или лаптоп. Приложението Bitbox App трябва да се изтегли само и единствено от сайта на производителя. След като инсталацията на програмата завърши, можете да включите своя Bitbox посредством кабела, включен в комплекта. Портфейлът Bitbox няма хардуерни бутони. Той се управлява посредством така наречените жестове – различен тип докосвания по сензорния ръб на портфейла. За всяка стъпка устройството ще ви подсказва къде и как трябва да докоснете ръба, за да зададете команда. Първата стъпка е инсталирането на фирмуера. То отнема най-много време и за целта е необходима връзка с интернет. След като инсталацията приключи, е необходимо да сдвоите битбокса с компютъра. Тази стъпка много прилича на свързването на Bluetooth джаджа с телефона ви. На екрана на портфейла ще се появи код, който трябва да сравните с този визуализиран в прозореца на програмата Bitbox App. Ако разлика в двата кода няма, потвърдете свързването, като докоснете ръба на портфейла там, където е отметката. Следващата стъпка е да изберете дали желаете изцяло нова конфигурация или искате да възстановите вече съществуващо устройство. Не е препоръчително да опитвате да възстановите друга марка портфейл на своя Bitbox заради разликата в поддържаните валути. Избирайки опцията за създаване на нов Bitbox, ще извикате на екрана на Bitbox App нов прозорец, в който трябва да дадете име на своят Bitbox. То се изписва на компютъра, след което е необходимо да го потвърдите през хардуерния портфейл. След това можете да пристъпите към задаване на парола, с която да отключвате портфейла си. Препоръчителната дължина на паролата е най-малко 5 символа, след които малки, главни букви и цифри. Изборът на паролата отново изисква боравене с жестове. Леко потупване с пръст в центъра на горния ръб ви позволява да преминавате през малки, главни букви и цифри. Потупването по долния ръб в областта на желания символ разгръща всяка група от символи до избора на конкретен от тях. Чрез докосване на ръба точно над острата скоба можете да изтриете символ, ако сте допуснали грешка. Когато изпишете цялата парола, е необходимо продължително да докоснете горния и долния ръб на портфейла в дясната част. Подсказка за мястото е триъгълникът в дясно. Както обикновено, паролата трябва да бъде потвърдена с цел сигурност, че точно сте запомнили и записали своя код за достъп. След като приключите със създаването на парола, следващата стъпка е създаване на бекъп. За улеснение на потребителя, швейцарският производител е избрал автоматичен начин за съхранение на резервно копие посредством SD карта. Необходимо е да я поставите в устройството. След като прочетете и потвърдите, че сте наясно с предупрежденията на Bitbox, то само ще свърши цялата работа по архивирането на вашия портфейл. Бекъпът е задължителна част от процедурата по настройка и не е възможно тази стъпка да бъде пропусната. Важно е да знаете обаче, че това копие не е криптирано, т.е. задължително трябва да съхранявате своята карта на сигурно място. Тя може да ви послужи при евентуална повреда или загуба на портфейла за неговото възстановяване. Поради тази причина трябва да я пазите далеч от чужди ръце, никога да не я поставяте в компютър или в друго устройство, свързано с интернет. Щом бекъпът приключи, извадете картата. На екрана на Bitbox App ще откриете своите първи три акаунта, т.е. първите си три адреса – Bitcoin, Litecoin и Ethereum адреси, в които можете да прехвърляте активи. По всяко време можете да създавате и нови акаунти, т.е. нови адреси, чрез опцията Settings от менюто в лявата част на екрана. Натиснете менюто Manage Accounts и в новия прозорец ще откриете настоящите си акаунти, както и бутон за създаване на нов такъв. С цел опростяване на работата с портфейла, конфигурацията на Bitbox не включва записването на сийд фразата на хартия.
Целта на производителя е да се съкрати и улесни времето за настройка. Личната ни препоръка обаче е задължително да запазите своите 24 думи отделно от SD картата, тъй като нейното повреждане може да ви коства всички съхранени чрез портфейла активи. За да достигнете до своята seed фраза е необходимо да дадете командата за визуализирането и през програмата Beatbox App. Отворете приложението на компютъра си и свържете битбокса с кабела. От менюто в левия край на прозореца изберете опцията Manage Device и натиснете бутона Show Recovery Words. Портфейлът ще поиска от вас да въведете паролата си, след което на екрана ще се визуализират вашите 24 думи. През цялото време имате възможност да навигирате между тях чрез стрелките в долната част на екрана. След като запишете всички 24 думи, вашият битбокс ще ви изпита. Той ще ви накара за всяка една от позициите от 1 до 24 да посочите коя е вашата дума измежду няколко възможности. През цялото време, докато трае тази процедура, можете да използвате хикса в горния ляв ъгъл на екрана на битбокс, за да прекратите операцията, в случай, че това е необходимо. След приключване на процедурата, портфейлът сам ще излезе от менюто, а вие можете да прехвърлите думите си върху офлайн бекъп система, като CryptoTag или Steel Wallet. Beatbox 2 поддържа и възможност за създаване на множество пасфрази. Така наречената 25-та дума, която генерира изцяло нов портфейл, независимо от този, който отключвате с основните 24 думи. Тази 25-та дума не се съхранява никъде на устройството или в компютъра ви. Поради тази причина е важно да я пазите отделно, на сигурно място, защото дори най-малката грешка в изписването на пасфразата ще генерира изцяло нов портфейл. За да зададете пасфраза е необходимо първо да отключите тази опция. За целта отворете приложението Beatbox App и включете портфейла чрез кабела от комплекта. От менюто от лявата страна на екрана изберете опцията Manage Device и след това натиснете бутона Enable Passphrase. Beatbox App ще ви обясни подробно какво представлява тази 25-та дума, както и какви са рисковете от използването й. Пасфразата на Beatbox може да съдържа до 149 символа, включително интервали, цифри и препинателни знаци. Докато е активна опцията за пасфраза, при всяко отключване на портфейла си имате две опции – да въведете паролата си за отключване и след това да въведете или не пасфразата си. Ако желаете да отворите основния портфейл, просто потвърдете нулева пасфраза без да въвеждате символи. Ако желаете достъп до защитения с пасфраз портфейл, въведете своята допълнителна 25-та дума. По всяко време можете да изключите опцията за пасфраза, с което да скриете факта, че използвате такава. След това можете отново да я включите, когато желаете да получите достъп до скритите портфейли. Можете да създавате неограничен брой 25 думи, с които да управлявате неограничен брой отделни портфейли. В случай, че имате допълнителни въпроси, свързани с употребата на хардуерен портфейл Beatbox, можете да посетите форума bitcoinbg.eu. Линк към темата ще откриете в описанието. Разгледайте и нашите предложения за криптоаксесуари в магазина на форума.